Значи сега сме на улица Родопи и сме потънали в Брашлян и една приказна вълшебна разходка. Ще се разходим по тази улица. Можете ли да си представите, че сме в София? Че тук живеят вероятно хора? Тук просто са оцеляли старите къщи от едно време и прилича на някакво откъснато от времето и пространството място. Все едно съм на село. И вратите са стари от едно време. Всичко е красота голяма. И тук е концентрация на такива къщи. Отсреща не е по-различно. И аз тук в този район съм идвала преди много време, защото преди много години имах работа тук, временна, и в обедните почивки идвах да се разхождам. И останах просто още тогава абсолютно изумена от този район, защото ние сме свикнали все пак на блокове, предимно на блокове. И изведнъж аз попаднах в такъв район, който е къща до къща. Спокоен район за живеене. Лошото обаче е, че всичкото това, което сега ви показвам, на места започва да се замества с блокове и ето сега ще видите отсреща. Тук вече една от къщите липсва и е оградена, а тук направо си има блок. И това е тъжното, че тази уникалност изчезва. Едно по едно. Тук си живеят хора, определено. Ето това са последните, които сега разглеждаме и ще се върна пак